Campionia, creating champions. Ориентираха добре защитниците в справица срещу атака. Oh, man.
тази топка. Подаване към Ангуендо. Той задържа в средата. Терена, по-моему, изключително. Изява на Ангуендо сега. Тръгва към наказателното поле. Възможност за Ангуендо. Ще центрира ли все пак? Успя да го направи. Удари 2-0 за Славия. 2-0 за Славия. Ангуендо успя да се пребори за тази топка.